Здравейте, казвам се Яна и в това видео искам да ви разкажа за популярния гръцки танц Зебекико. Първо искам да се извиня на всички танцори, почитатели, преподаватели, експерти, майстори на Зебекикото, за това, че си позволявам изобщо да направя това видео. Първо на първо, аз съм българка, второ на второ, уча Зебекико. Уча се от, може би, най-големите майстори в момента на Зебекико. И това, което искам да ви разкажа в това видео е всъщност това, което съм научила от тези големи майстори на Зебекикото. Причината, поради която си позволявам да направя това видео е защото тези страхотни майстори, които след малко аз ще спомена, поименно всички, всъщност великолепно преподават, невероятно танцуват, показват, изразяват всичко това чрез танца. Но аз съм филолог човек, лингвист и вярвам в силата на думите и вярвам, че може и да се разкаже всичко това. И в това видео, както кажа, ще ви разкажа това, което съм научила от моя преподавател Нико Каролис, който е половин грък, половин българин в София. От Христо Шакалис, един невероятен танцор и преподавател на Зебекико, може би в момента най-известният танцор на Зебекико, поне така се твърди, който в момента е даже в Австралия. Преподава Зебекико в момента. Неговата невероятна сестра, божествената Елена Шакали, която се води най-добрата танцорка, която се смята за най-добрата танцорка, жена танцорка на Зебекико. В момента други също като Старос Калматианос, като Катерина Караца и други, от които аз съм се учила, които познавам лично. Някои от тях съм интервюирала, ще ви разкажа и за философията на Зебекикото. И още веднъж извинения и се надявам това да ви бъде интересно. Първо на първо, Зебекикото не е сиртаки. Това е Зебекикото индивидуалният танц, в който вие сте сам на дансинга, разпервате ръце. Това е така наречен танц на орела. Заобиколен сте от вашите близки, но сте сам на дансинга. Това е индивидуалният танц Зебекико. В видеята, които следват, първо ще видите един предполагаем прототип на Зебекикото. Това, което сега ще ви разкажа, го научих от Каан Тимизел. Каан Тимизел е турчин. Той обожава да танцува Зебекико, преподава Зебекико и е основател и ръководител на най-голямата школа в Турция по гръцки танци. Невероятно звучи, но познавам много турци, които обожават да танцуват гръцки танци. Така че това следващото нещо, което ще ви кажа, го научих от Каан Тимизел. Според много източници, както и според Каан, Зебекикото всъщност е дошло от танц на войни, военен танц от Отоманската империя. Някъде в планините е имало едни, може би разбойници, може би войни, които са се крили в пещерите, живеели в пещерите и причаквали пътниците, искали им пари. Сега къде е законно, къде е незаконно, къде е от името на империята, къде е от свое име, не е много ясно. Тези хора са имали един военен танц, който прототипа, всъщност който се води прототип на един танц, наречен турски зейбек, съответно на съвременното Зебекико. Така че в следващото видео, в едно от следващите видеа, вие ще видите турски зейбек. Един турски танц, изтанцуван от хората на Каан Тимизел, от негови ученици. Този турски зейбек се води всъщност, според много хора, е прототипа на съвременното гръцко Зебекико. Впрочем, забравих да ви кажа, че думата зейбек е турска и означава именно воин или общо взето човек, който се занимава с военни дела. Поне това ми обясни Каан. От тук нататък, в началото на 20 век, Зебекикото е било, и 10-20 години, Зебекикото е донесено от Мала Азия от гръцките бежанци, които са дошли тогава в съвременна Гърция, танцували са го в началото. Това е станал танц всъщност на градския пролетариат. Хората са го танцували в таверните, мъжете, само мъжете, ексклюзивно мъжки танц. Жените не са танцували Зебекико тогава, всъщност не са танцували, защото една жена, ако с мъжа си танцува Зебекико, е било всъщност обида към мъжа. Това го научих от Христо Шакалис. Впрочем, една жена е могла да танцува Зебекико, ако е загубила мъжа си или детето си, опазил Господ, но само тогава, за да изрази чувствата си. Това също го научих от Христо Шакалис. В днешно време жените танцуват Зебекико, обожават да танцуват Зебекико, защото това е танц, който всъщност ти позволява да изразиш емоциите си, а ние жените обичаме да изразяваме емоциите си по всякакви начини. За жените и Зебекикото пък говорих в едно интервю с Елена Шакали и говорихме специално за това. Изобщо аз направих няколко интервюта с Христо Шакали, с Елени Шакали, с Каан Тимизел и с моя преподавател Нико Каролис за Зебекикото. Те са качени в Facebook, в YouTube. Не правя реклама, но ако искате, вижте ги, там има много интересни неща. Видеята са на английски. Това с никой на български. И така, връщам се към историята на Зебекико. Това е до тук Зебекикото. Всъщност това е в първото видео. Вие ще видите един
прототип, нещо, което се смята за прототип на зайбеки, като турския зайбек. А във второто видео ще видите кипърско зайбекико. Сега, Елена Шакали и нейният брат Христо Шакали, прекрасните брат и сестра Шакалис, са от Кипър и те демонстрират във второто видео едно кипърско зайбекико, което на пръв поглед няма много общо с съвременното гръцко зайбеки, но всъщност има. За специалистите, предполагам. И в третото видео ще видите всъщност съвременно гръцко зайбекико в изпълнение на моят преподавател Нико Каролис, също така невероятен танцор, един друг невероятен танцор Андреас Николао и в изпълнение на Христо Шакалис, който е световно известен и който се води така един от най-големите майстори на зайбеки като танцор и преподавател. Много може да се говори за зайбеки, това е един много труден танц. Трудна е музиката за следване, никой не знае как се брои, няма правила, има много малко неща, които не може да си позволите в зайбекико, но може много да сгафите. Общо танца, според мен, е като реплика на живота, като така, той пресъздава живота, защото ти си сам, дали си в претъпкана кръчма, или си в някоя таверна, или си на сцена, или си между приятели, ти си сам, танцуваш. Ако сгафиш, гафа е твой. Твоите приятели и близки са около тебе, те те подкрепят, но всъщност ти си сам на дан. Сега, както е живота, трябва да танцуваш по музиката. Най-опасното в зайбекикото е да излезеш от музика, да излезеш от ритъм, както е и в живота. Другото важно нещо, този танц има невероятно дълбока философия, той изразява огромна палитра от чувства, всъщност той ти позволява да изразиш проблемите си. В песните се пее за проблеми много често. Едно друго много важно нещо е, че както сте забелязали, може би хората, когато танцуват, всъщност пляскат или така докосват или удрят бедрата си, петите си, разперват ръце, удрят много често и земята, което символизира всъщност това, че ние сме на тази земя. Слава Богу, все още и докато сме на тази земя, ние сме всъщност господарите и живот си е наш. Всеки от нас е индивидуалист и ние ще правим това, което намерим за добре. Това го научих от Христо Шакалис, тази философия на зайбекико. Това е много притегателен танц, както казах. Невероятно много музика, много красива, много богата. И се надявам това, което ви разказах, да е допренесло малко за това да разберете нещо повече за гръцките танци. Аз не съм в никакъв случай специалист. Още веднъж познат извинения на всички специалисти, майстори, танцори на зайбекикото, за това, че си позволих да направя това видео. Но смятам, че зайбекикото има голямо бъдеще, именно защото това е танц на индивидуализма, танц на свободата. Ние знаем, свободата е тежка корона, тя не е за всеки. И за това, когато танцуваш зайбекико, ти си сам, трябва да импровизираш и трябва да не излезеш извън музика. Пожелавам ви прекрасна вечер от слънчева Гърция. Надявам се това да ви беше интересно и бъдете здрави. И танцувайте! Ако обичате да танцувате, танцувайте. Каквото и да е, просто танцувайте.
Надявам се това да ви беше интересно и бъдете здрави. И танцувайте. Ако обичате танцувате, танцувайте. Каквото и да е, просто танцувайте.